На архитект Росица Златанов. Сега чували? Изказвам се в качеството си на проектант на действащия общо териториално устройствен план, вече общо устройствен план на община Царево и ръководител екип на план за управление на природен парк Странджа. Ще се опитам да бъда действително кратка и по същество. Първо установих някои неточности и неверни неща в този проект. Казва се, че териториите, предвидени за урбанизация в приятието, с разработените допълнения от 1998 година се възлизат 9354,8 декара, което е неверно. Първо, това, което видях, се различава съществено от посочените в плана, в териториално-устройствения план. Има особена разлика с актуализацията, която виждаме в момента. Урбанизираните територии, съгласно действащия тук, не само, че нямат нищо общо с концепцията на действащия план, но са категорично в разрез с нея. Посочената в настоящия документ линейна урбанизация на бреговата ивица между Кител и Царево е резултат от частични изменения, несъгласувани с главния проектант на тук или за които има отрицателно становище от същия. Ако трябва да бъда по-ясна, съжалявам, че не мога да го покажа в момента на картата, но всичко това, което е показано в червено между Китен и Царево, ставаше дума за опорния план, и което представлява непрекъсната урбанизация на крайбрежието, това не са предвиждания на тук и на допълненията към него от 1998 година. Това са неща, които са били извършени след това с частични изменения, за които, пак казвам, аз не съм дала съгласие и съответно за някои от тях въобще не съм била питана. В този смисъл, твърдението, че ОУП предвижда усвояване на по-малка територия за урбанизиране в сравнение с предвидената в действащия тук е абсолютно неверно и това може да се установи както с просто око, така и с елементарни сметки. Само държа да кажа, че по това време територията на община Царево включваше и територията на община Приморско. При това положение, приятите с тук и допълненията към него територии, предвидени за урбанизация, бяха 6678 декара, а не 9354,8 декара. При предвидени в момента с този план 6871 декара, като не е ясно всъщност отгоре ли са тези територии или аз поне не можах да си обясня, предполагам, че ще получа отговор. Твърдението, че от общата площ на плажовете, възлизаща на 636 000 квадратни метра, намиращи се в територията на община Царево, само 361 000 квадратни метра, т.е. по-малко от 50% се намират пред урбанизирана зона за курортна дейност, тъй като останалата част попада в защитени територии, чрез селища и пенсионни за вилен отдих, звучи меко казано странно и по-скоро като оправдание за очевидната линейна урбанизация, предлагана в този план. Това, което е показано като граница на парка в акваторията, също е неверно. Предполагам, че колегите от РИОС ще направят подобна забележка. Значи в момента природен парк Странджа не попада в акваторията на Черно море. Още нещо интересно. Предлага се алтернативен вариант за застрояване на земеделски земи в защитена местност устието на Велека.
Държа да отбележа, че тези две защитени местности са обявени не само заради богатото биоразнообразие в тях и ландшафта, основно това са биотопи от национално и континентално значение, което означава, че едно застрояване ще ги унищожи. Прибавянето на територии за сметка на други, прибавянето на територия към парка за сметка на изваждането на определени територии е меко казано неразбиране на материята. Голямата площ на вилните зони спрямо курортните не е предимство и едва ли ще дестимулира, цитирам, високото строителство на последващото усвояване. В случая се позовавам на българската практика, при която се резервират големи територии за тъй нареченото нискоетажно строителство с ниска плътност, ниска интензивност на застрояване, което в последствие знаете какво се случва, защото сте очевидци. Така че, за мен това е по-скоро опасна политика на екстензивно развитие, чрез която се усвояват големи територии, доказано неикономична по отношение на техническата инфраструктура, на инженерната инфраструктура и сметосъбирането. Последно, озаконяването на терена на Златна перла и включването на голф игрище, усвояването на територии в съседство, при това застрашение от абразия и ерозия, говори единствено за натиск за застрояване в закупени вече територии. Последно, моля, в опорния план и в самия основен чертеж на общия устройствен план на община Царево да се разграничат предвижданията на действащия ТУП от последващите или последвалите по-скоро частични изменения на парче. Да отпаднат всички разширения на парка, тъй като това не е в компетенциите на този документ. Спирам до тук, ще ви позирам становището си. Благодаря ви. Колежката, като споменава, че всеки може да прави каквото си иска, все пак ние сме правова държава и не би трябвало този форум да се казва, че всеки може да прави каквото си иска. Има закони в тази държава, те са много ясни и са казани. Толкова може да се строи във вилна зона с такава височина, с такава плътност и с такъв кин. Границите на парк Странджа не съм ги измислил аз. Те са ми дадени от Министерството на околна среда и водите и попадат директно в трето. Това е подадено от Министерството. Извинявам се много, има еколози, могат да го проверят. Границите на парк Странджа са вътре в морето, така както аз ги показвам. Така. Трето. Значи, хубаво е да се депозира и да се видят. Значи, нека да запазим цивилизован така нареченото линейно решение на урбанизираната зона, която е извън парк Странджа, говори се за горната част над село Лозенец, е така направена от предишния, част от нея е от предишния териториално устройствен план тогава и в нейния и в последващи изменения на този план. Кмета на общината е възложил и ги одобрил по законен и надлежен начин. И не е бил длъжен да уведомява колежката, че прави изменения. Това е в неговите правомощия. Това е точно вашия план.